Така, здравейте, днес ще снимаме на как да качим клип в YouTube. Така, първото нещо, което трябва да направите е да си изберете клипът, например ето този. Така, този клип го поставяте тук и ето тръгва. Натискате сега тук напред и например този клип го кръщавате, не знам, FIFA. Тискате край и когато се обработи клипа, ще снимам пак. До след малко. Ето ни нас. Влизате тук в YouTube. Натискате качване. Натискате тук и избирате този файл, който сте го сложили и ще го кръщавате както искате. Например, аз ще го кръстя в FIFA и ще се видим след малко. И сега оказало се, че този клип съм го качил, затова то вече просто като ви са качи, натискате, има един сайт, натискате го и е готово. Надявах се да съм ви помогнал и до скоро.